Предварително одобрение за ипотечен кредит. Защо го правим? Ако искаме да имаме яснота за бюджета, с който може да разполагаме за покупка на недвижим имот. Какво се прави в банката? Подава се заявление, правят снимка, копия на личната карта, проверяват кредитната история, задължения, документи за доказване на доходите, изиска се или да сме на постоянен трудов договор, или просто да имаме постоянни доходи всеки месец за повече от 6 месеца. Чрез предварителното одобрение се определя максималния размер на кредит, който може да получим и какъв бюджет за жилище разполагаме. Има срок на валидност от 30 до 90 дни и ни дава голямо предимство, когато водим преговори за конкретен имот. Защото така се оценява всъщност нашите доходи, до каква цена позволяват, имаме реална яснота, може да следим оферти между различните банки и да изберем най-подходяща за нас банка.